Сега поглед към нещо също толкова добро, добрия човешки пример. Работници в озеленяването на община Сливен откриха и предадоха забравен портфейл на собственика му. Те дълго време издирвали адреса и се свързали с негови близки. Историята с всички участници в нея ще ни разкаже сега Дани Атанасова. Наистина хубава и вдъхновяваща история. Дани, към теб. Добро утро. Добро утро. Добро утро от Сливен. Още по-хубаво е, че за пръв път и човека, който е изгубил портфейла, и тези, които са му го върнали, са тук заедно на едно място. А мястото е всъщност там, където портфейла е открит. Сега първо към Георги Балтов, който е изгубил портфейла точно на рождения си ден. Може ли малко по-насам да дойдеш? Георги, добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Значи някъде преди две седмици се изгубил документите и почнаха едни мъки големи. Кажи ни го този портфейл, който вече е при теб. Документите бяха. Всички, пълен набор. Вътре нямах пари в портфела си. Сети ли се къде си го изгубил? Търсили го? Търсех ми го порядъка на две седмици някъде. Почнаха се едни мъки по институциите. Тромава процедура, скъпа. И след две седмици ти се обажда, че са го открили? И след две седмици, в един слънчев ден, ми се обаряха. Дойдоха прародителите ми, момчетата. Ето сега ще ги видим и момчетата. Величковичев, Божидар Райчев и Добрин Петров. Първо към Величко, здравейте. Да, добро утро. Добро утро. Вие работите към отдел озеленяване на общината. Разкажете ми къде намерихте портфейла и кога? Ами във вторника. Покажете ни лата на самото. Сутрината беше към 9:30. И аз коса тук покрай реката и по едно време излиза портфейла е тук пред мене. И колегата един е беше пред мен, другия отстрани. Какво направихте? Ами, придаря го на началничката. Тя беше благодарна, че сме изкусили добре квартала и веднага го предадохте. Имахте ли някакви колебания, какво да направите? Не. Колегите вика, отвори го, може да има документи. И аз го отварям и наистина само документи. Да. Благодаря ви сега към другото момче, Божидар, нали така? Да. Дадохте веднага портфейла на жената, която е ръководителна. Той Величко го даде. Но вие бяхте с него? Да, заедно бяхме. Говорихте ли какво да правите с него? Дали да го предадете? Дайте на началника, на началничката да ги занесе. А ето го сега и Георги, вие го виждате за пръв път, момчето, което всъщност чието портфейл сте намерили, имаш възможност сега да им благодариш. Виждаш колко съвестни са тези хора. Да, момчета, искам искрено да ви благодаря на вас и на Росото за благородната постъпка. Продължавайте с добрите дела само напред и много ви благодаря сърдечно. И понеже много пъти споменаваме Роси, това е жената, която е ръководител, отговорник на тези хора. Роси, казваш, че много пъти са намирали изгубени вещи веднага без колебания сега. Винаги са ги връщали, много са съвестни, много са работни. Нямам никакви оплаквания спрямо тях. Към всички озеленяването и чистотата. Много имате документи. Друг път такива случаи, да. Ги дават? Връщат. Много случаи и сме ги носили на место повечето, отколкото да ги носим в полицията. Да, благодаря ти много. Ето един наистина добър пример от Сливен. Съвестни хора, които са предали този портфейл и не за пръв път намират вещи. Така че наистина показахме как доброто побеждава. Благодарим ти, Дани Атанасова, с информация за доброто, което не само побеждава, но и на ефекта на доминото успява да се предаде от човек на човек. Надяваме се да показваме още такива случаи.